Европейският парламент одобри поредна резолюция в подкрепа на членството на България и Румъния в Шенген. Гледате Код Криминално. Аз съм Майя Костадинова. Добър вечер. Двама кандидати за общински съветници от град Суворово бяха уличени в лихварство. Те не са арестувани, защото изборния кодекс им гарантира временен имунитет. Вижте още от темите в предаването. Бум на нов вид кражби на части от луксозни коли, които чакат за ремонт сервиза. Готов е регистъра на престъпниците. Колко са те? Гост в Код Криминално. Прокурорът от ВКП е Росен Димов. Съветите на адвоката за присъждането на родителските права след развод, насилието на децата и издръжките. Масови кражби на метали в столичен квартал. Жителите на Бенковски вече са вдигнали ръце от дръзките набези. Кръците вече атакуват и сервизите за ремонт на автомобили. Къртят части от луксозни коли, които режат на парчета и продават в пунктовете за вторични суровини. За проблема ни разказа потърпевш, който загубил авточасти за 7000 лева. Той потърси помощ от Код Криминално. С него се срещна Румяна Попова. В столичния квартал Бенковски няма сервиз, който поне веднъж да не е атакуван от кръдци. Това разказва този мъж, който условно ще наречем Андрей и който два пъти е ставал жертва на набези. Държи да е анонимен, за да не си навлече гнева на обирджиите, които живеят в съседство. Към 1 часа са почнали да товарят и на спокойствие са изнесли над 2,5 тона метални конструкции. Отделно един куп авточасти, които са едрогабаритни и са за автомобилите, които чакат ремонт. Как са действали? През оградата, разразвена ограда, влизат вътре. По наши данни са поне двама извършители. Чакащите за поправка луксозни возила са абсолютно усъкътени, разказва Андрей. Къртата омини от двигателите, от скоростните кутии директно. Абсолютно безскрупулни са станали просто. А колко пари биха взели в един пункт за вторични суровини всичките тези части, които на вас ви струват 7000? Колко ще получат те там? Ами като имате предвид, че черното желязо е, ако не се лъжи, към 40 стотинки на килограм, при положение, че конструкцията, която ни липсва над 2,5 тона, значи не са малко пари. Веднага след като разбира за кражбата, Андрей хуква към пунктовете за вторични суровини, за да търси частите на изтърбушените коли. И ги намира, но нарязани, на парчета. Алуминия е изкъртен. Ето то личи как е срязано с резака, за да го измъкнат от колата. А това до петък беше абсолютно перфектен детайл, който движи един автомобил и то скъп. По принцип, кръците преди да връщат нещата по пунктовете, ги унищожават, за да прикрият следите си. В пункта за вторични суровини се оправдават, че няма как да познаят кое желязо е крадено и кое не. Признават обаче, че обирджиите са им редовни клиенти. Случвало ли ти се и друг път да ти карат крадени неща? Разбира се, да. Много често ли? Не често. Как разбираш, че са откраднати? Идва собственика и си ги разпознава? Обикновено, да. Не ти ли е гузно за хората? Сега вече почваме не ми ли е гузно за хората. Сега са, какво да кажа за хората? Ами те ограбиха държавата, сега са, какво да направят, да ми е гузно за тя България ли? Именно в този пункт Андрей разбира кои са крадците. Като намерих нещата в пункта, директно питах момчетата, викам, кой върна тези неща на вторични. И в прав текст казаха, без да се замислят, Гоша от Бенковски. 50-годишният Георги Бачев е арестуван за кражбата в сервиза на Андрей. Близките му обаче отричат, че той е влизал в съседския двор. Той има присъда за убийство, баща ми. Баща ми за кражби няма присъди. Той по тия работи не е по тая час да ходи да краде. Него му дай да си пи и да ходи у малата да играе комар. Е това му дай на него. В полицията известният Гоша от Бенковски е регистриран за над 20 кражби на скрап. Семейството му живее мизерно, а дъщеря му Пенка признава, че крадат желязо, за да се изхранват. Значи, за да ти е спокойно, тук от комшиите не пипаш? От комшиите не пипам. От непознати може? Да, от непознати крадем, да, казвам. Какво крадеш от непознати? Какво ми пане? Ламарина, железо, от букуците, какво пада това? Не ти ли е съвестно да крадеш? За какво да ми съвестно? Държавата съвестно прави да като такова. А?
За какво да ми някой го е платил това? Ама за чуждо е. Мисля, как? За какво те плащат ли на нас, че си от нашите пари си правят милионери и дигат заводи, какво ли не? Защо да ме е срам? Набезите в последно време на тези лица станаха по-нагли. Режат огради, бодливата тел я обезвреждат и проникват дори и през ламаринени такива по-здрави направени огради. Собствениците на сервизи в квартал Бенковски са вдигнали ръце и признават, че са абсолютно безсилни срещу крадците. Бисер Динев е обиран два пъти, също като Андрей, и не вижда смисъл да се оплаква в полицията от набезите. Просто, че полицията не прави нищо за тия работи. И да ги викаш, и ги не викаш, просто абсолютно нищо не правят. Казва се, оправяме самички. Помога да правим ние самички. Нищо. Пратиха ми две писма, че е неизвестен извършител. И край. Тук в района доста колеги се оплакват, че много често им се задигат едрогабаритни неща, които седат пред сервизите, защото не всичко може да бъде вътре прибрано. Въпреки високите огради, бодливата тел, живата охрана и куп още неща. Вие подозирате ли някого? Той и да подозираш, нищо не мога направиш. Просто нищо не мога да кажеш, защото не си ги видел. И аз пак са едни и същи, не са някои тук от селото са си. Те са и група, където си върви и така. Днес са при мен, утре са при комшията. И така, значи представете си, че те изкарват пет пъти повече пари, отколкото аз или вие, от нормалната ни работа, те чрез кражба. Вторичните суровини си им плащат на мига, те си щастливи. Нямат нищо, което го държат, за да го открият при тях. Да кажат, ето, това седи тук в къщата ти. Как си пазите сервизите? Как? Никак. Как му? Няма спол сервиза. Има камери, служих и сот. Обаче нищо не мога да се направи. Не ги ловят камерите, нито сота? Не, то ги лови камерата. Камерата ги лови, обаче те с маски и какво му направиш? На камерата го видим, че е с маска. Моля да кажеш кое. От полицията твърдят, че кражбите в квартала са намалели, а крадците са едни и същи и са под наблюдение. Често обаче в сервизите влизат и гастролери от други столични квартали, тъй като за ромите е въпрос на чест да не крадат от съседи. Отдалече се ще краднем, а не от комшиите. Какво значи отдалече ще краднеш? Еми отдалече, не къде. От е там, в другата ограда. Илинци, не, към Илинци, към заводите на там. Ама натука, в този квартал, не. Единственият начин да се спасят сервизите от набези е да се затегне контрола над пунктовете за вторични суровини, които са длъжни да изкупуват желязо само срещу лична карта. Дори и документите обаче не вършат работа, тъй като откраднатото се предава там на парчета и с обяснението, че е намерено по сметищата или в автоморгите. Актове се съставят от колегите и същите трябва да бъдат отстранени. Колко акта са съставени в квартал Банковски на тези пунктове? Доколкото ми е известно, има 3 съставени акта и протоколи по закона за МВР. 3 за всичките тези 9 месеца, за 3-те пункта или за един конкретен пункт, където сега са върнати тези крадени неща? Не, за всичките пунктове, които са под наш район. Освен че режат откраднатото на парчета, ромите са намерили и друг начин да заобиколят закона. Просто пращат децата си да крадат, защото непълнолетните не подлежат на наказателно преследване. По водените дела за кражби на скраб, присъдите са условни и затова не се влиза в затвора. На практика набезите са безнаказани, а ограбените съвсем беззащитни. Затова те разчитат на щастливия случай да ги опази от крадци и прилагат максимата, че ако не се пазиш сам с сот и с жива охрана, и Господ не може да те опази. За Код Криминално, Румяна Попова. Главният прокурор Борис Велчев прогнозира нови обвинения срещу Кирил Рашков. От миналата година прокуратурата обединява в регистър престъпниците. Тези с повече от едно производство влизат в графата с опасните хора. Колко са опасните бандити и сред тях ли е Кирил Рашков? Прокурорът от ВКП Росен Димов е в студиото. Добър вечер, господин Добър Димов. Добър вечер. Да започнем с този регистър. Какво променя съществуването му? Вие го ползвате от година и половина вече.
Честно казвам, аз не мога да разбира защо това е новина. Всъщност това е една рутинна работа, която ние вършим тихо и без показност. И целта е да намалим възможно най-много броя на хората, които са натрупали повече от едно дело. Как го постигате? Защото това, проблема като ги обединявате в списъци? Да, проблема е първо, че трябва да се повиши разкриваемостта. И втория проблем е, че дори и тези, които са разкрити, поне до миналата година, твърде бавно стигат до съд. Хубавото е, че ние със собствени сили и средства, без да похарчим един допълнителен лев, с цената на много доброволен труд, успяхме да създадем един програмен продукт, който, да го кажем, има не много аналози в Европа. Европа беше така оценен много положително при последното посещение на Европейската комисия, залегна и в доклада им. По-важното е, че когато имаме този програмен продукт, нашите прокурори и отскоро ще бъде и полицаите, не работят насляпо. До сега беше много елементарно. При прокурора идва една папка, той гледа само папката, той не знае историята на това лице. Няма той не представя, знае дали да. Той е някъде колко търсен в страната, дали някъде други дни има данни и се съсредоточава само върху този случай. Този регистър сега му дава възможност и го задължава от самото начало, когато получи папката, да види историята на лицето. Че лицето Хикс има дела в Пловдив, в Перник, в София, да прецени неговата обществена опасност и да предложи на съдията това лице, което очевидно извършва поредица от престъпления, да бъде задържано, защото е обществено опасно. Тъй като това се случва от година и половина, промени ли се отношението на съдиите към след този регистър? Тоест, те по-склонни ли са сега да налагат мярка за постоянно задържане, отколкото преди? Истината е, че когато ние представим необходимите доказателства, те са извадката от регистъра, и ние създадахме още нещо много важно. Имаме директна връзка с сървърите на съдилищата по отношение на съдимостта. И тоест, когато веднага изваждате справката веднага за съдимост, справка не трябва да чакате. И когато отидем пред съдията и му кажем, господин съдия, този човек има 3 или 4 дела. Той е осъждан преди това за еди какво си. Ето ви справка и от издирването на МВР, че вече 2 пъти издирвам, докарвам, бягале. Аз мисля, че няма нормален съдия и поне аз не знам да има нормален съдия, който да откаже да вземе мярка за неотклонение за държане под стража. Колко са като число бандитите с повече от едно висящо дело? Бандитите с повече от едно висящо дело са около 5000. За нас обаче важна е групата от 3 нагоре. Нека да покажем сега един списък на лица с 4 и повече досъдебни производства, които не са справени. Така изглежда всъщност. Когато така излиза регистра и всеки един прокурор, когато вкара името на извършителя и ЕГН-то, той получава тази история. Тази история, разбира се, има и още графи, които тук не се събират, но те показват кой прокурор работи, кой дознател работи, кой оперативен работник работи. Много важното е, че наред с този програмен продукт регистър има установени протоколи за поведение, да които точно това, ясно... което виждаме. Да. Първият човек, например, е с 5 дела, следващия, доколкото виждам, е с 4. И те всичките всъщност в този списък с повече от 4. Да, ето виждате, че първият човек... По какви причини, например, тези предварителни производства? Първият човек е задържан. Вторият, третият трябва да направя допълнителна справка. Има и обективни причини. Тези обективни причини са, че примерно лицето се укрива, не е издирано или е непълнолетно. Но има и субективни причини. И затова нашите усилия са насочени към субективните причини. Каква може да бъде една субективна причина? Ами това, че един прокурор просто не спазва протокола за поведение. Какво и затова да ви казах, по-важното тук е, че създадахме протокол за поведение за полицаите и прокурорите. Какво трябва да се случва с прокурорите, които не спазват този протокол? Сега приключи една ревизия, която показа ефикасността и слабите места на регистъра. Сега вече се насочваме директно към персоналната отговорност на всеки един прокурор и полицай, които не са изпълнени въведените протоколи за поведение. Какви ще бъдат наказанията? Наказанията са описани в закона съдебната власт. Който не е гледал, който е спал, който не е изпълнил разпорежданията на главния прокурор, носи дисциплинарна отговорност съобразно тежестта на извършването. В момента протичат 6 ревизии в най-слабите ни прокуратури, отделен инспекторат ги прави, за да потърси именно дисциплинарна отговорност. Но както от прокурора, който е допуснал нарушенията, така и от неговия административен ръководител, когато той не е създал
Трябва ли да има проверка и в Пловдивската прокуратура, както и в тази в Асеновград, във връзка с случая с Кирил Рашков и фамилията Рашкови? Според вас, по това време, само да уточним, през последните години, вие сте работил в апелативната прокуратура и сте запознат със случая. Проверката беше извършена от инспектората и тя, повярвайте ми, беше много подробна. За да започне работа прокуратурата, тя трябва да получи от някъде материали. Вътрешно министерство, финансов контрол, митници, които и да са. Вие както получавали ли сте до тогава? Моля? Получавали ли сте информация от данъчните, например? Не. Докато аз бях до 2008 година, информация не е получавана. Искам да отговоря на един човек, който се прави на общественик и така отправи критики към времето, когато аз бях окръжен прокурор. Само едно нещо искам да кажа. Тогава Кирил Рашков беше задържан. И говорим за 92-а година, когато е задържан за фалшив алкохол. Точно така. Защо делото е прекратено, обаче и не стига до съд? Делото е прекратено заради бездействието на разследващите органи, които са го вкарали в една глуха линия. След известен престой в ареста от няколко месеца, по здравословни причини Рашко бива освободен. Следователите, които са разследвали, трябва да дадат обяснение защо не са го вкарали в прокуратурата. Изтичат 5 години давност и делото се прекратява под давност, както между другото си прекратиха хиляди дела. Това нормално ли е според вас? Разбира се, че не е нормално и няма нормален човек, който да ви каже, че е нормално това нещо. Но това беше дезорганизацията в системата и разнобоя. Кирил Рашков, търсим ли някакъв контакт с вас личен? Не. Дори не се познаваме. Смятате ли, че е имало чадър върху него? Би имало чадър, ако някой каже, ето ние внесехме тези материали и вие ги замотахте, вие ги прикрихте и няма резултат. След като инспектората установява, че по всеки един материал е работено и той е приключил законосъобразно, следователно чадър. И да имало политически чадър, аз не мога да кажа. Смятате ли, че някой от прокуратурата там трябва да поеме отговорност? За какво? В последните години, от 2008 до сега, например, защо той не е бил проверен. Всички виждаме имотите му, разбрахме за златото на 300 кг. Ние си разбрахме. Проверката... Аз ви питам дали смятате от 2008 до сега. Проверката, да, проверката е въпрос на данъчните служби, на НАП. Ако НАП си беше извършила проверка, аз доколкото разбрах, той имало проверка, той нямало проверка, т.е. нещо започнало, пък не се е свършило и инспектората на НАП проверява. Ако НАП си беше свършило работа и беше вкарало сега, както вкара при нас материалите, сигурно нямаше да чакаме 3 години. Американският посланник Уорлик всъщност обясни, че ако Кирил Рашков е бил в Америка, имотите му са щели да бъдат отнети още преди да се стигне до какъвто и да е вид присъда. Смятате ли, че тази промяна в закона за отнемането на имуществото, за отнемане на имущество при за подаване на документи, при предварително производство, дори гражданската конфискация, трябва да влезе в България и да се изпълнява? Ще бъда много така откровен. Спорен е този въпрос. Има и привърженици за, има и привърженици против. Привържениците за се позовават на особената обществена обстановка и безнаказаността в годините и твърди често бесилието на наказателното законодателство на органите, които работят с него, да стигнат до успешна присъда. Гражданската конфискация ни дава възможност при сравнение на доходи и реално притежавано имущество да прибегнем към тази процедура. Ако се сложат определени обаче ограничения, за да не пострадат невинни граждани, за да не се използва този инструмент, защото това е орган на изпълнителната власт, въпросната комисия, ако се сложат определени прегради, които гарантират, че няма да се използва за политическа репресия и за решаване на лични проблеми, няма нищо лошо да има. Така или иначе, някак се сравняваме с американците. Там явно не се страхуват нормалните граждани, като мен, например, че могат да им вземат имуществото. Както явно в България има доста подобни страхове. Ще говорим за стари демокрации, а не за още врящи гърнета. Тоест, според вас, ако няма политическо влияние и ако е прецизирано, трябва да се въведе. Ако няма политическо влияние, ако приемем, че всички, които работят там, работят съвестно и съобразно закона, няма опасност. Трябва ли да се използват специални разузнавателни средства, за да се предотврати купуването на гласове според вас? Предложение, което подкрепи главния прокурор. Аз ще ви дам един простичък пример. За тези специални разузнавателни средства спорим поне от 5 години. Аз съм присъствал на няколко конференции, семинари и така нататък. Секунда. Има обаче престъпления, които няма как да се докажат. Ако ние не изпратим агент под прикритие, ето аз идвам при вас, вие сте един политик,
предлагам ви хикс броя гласове и вие се съгласявате. Ако аз не съм агента под прикритие, как ще го докажем това нещо? Защото всичко се договаря на четири очи. Къде са свидетелите? Ако аз не послушвам вашия телефон, за да видя разговорите и връзките ви с такива продавачи на гласове, как ще ви хвана? Защото не е луд, който яде баницата, а който му я дава баницата. Щом като има търсене, значи има и предлагане. Тоест, не трябва да бъдат използвани специалните разузнавателни средства за това. Точно обратно казах. Че ако искате да имаме резултати, трябва да бъдат използвани. И от двете страни. Да, защото вижте, аз ще ви дам един пример от едно обучение в Съединените щати. Разбира се, че в едно казино, за да получи разрешение, търси връзки с съответните конгресмени. Поставят се специални разузнавателни средства, записват се конгресмените, не са хванати парите, които се движат. Поради това не може и да се образува наказателно производство. Но когато на конгресмените им показват записите, те сами напускат парламент. Въпрос на морал. И тук опираме до... Да, но следващите сте вие. Добре. Ще продължим и ние да следим темата. Последен въпрос, който искам да завършим. Оптимист ли сте относно това дали Кирил Рашков ще бъде вкаран в затвора този път? Няма причина да не бъдем оптимисти, ако работим добре и съберем необходимите доказателства. Добре, много благодаря за този разговор. Майка се опита да удуши собственото си дете. Защо? След малко в Код Криминално. Адвокатът Анас Пендаров ни гостува в рубриката за правни съвети. Темата ни днес е родителските права. Имат ли всъщност, господин Пендаров, родителите равни права върху детето си и до каква степен, когато говорим за развод? Независимо дали говорим за развод или за отношение между два индивида, които са създали дете, според нашето законодателство, детето и родителите имат еднакви права. Независимо от това, дали има сключен граждански брак или не. Както преди развода, така и след развода. Както преди зачатието на детето, така и след неговото раждане, докато съществуват отношения между дете, родител и отношения между двамата родители. Независимо в каква връзка са те. Законна или само морална. Как става отнемането на родителски права? Това е една много тежка, предполагам, процедура и много от нашите зрители всъщност ми пишат с подобен въпрос. Тъй като се засягат най-важните права на детето в случая, отнемането на родителски права става само по съдебен ред. И то след действително сложна и тежка процедура. Колко време може да отнеме тя? Зависи от съда, в който ще се разглежда делото. Може и година, може и повече. Може и повече от година. Да, и то зависи, ако се мине само на една инстанция, до една година, две инстанции, две години. Кое е основното при отнемането на родителски права? Кое е с най-голяма тежест, значи, така да се каже? Правото на майката? При отнемането на родителските права, не са правата на майката, нито на бащата. Въпросът, който съда е длъжен да реши, за да отнеме родителските права на един от родителите, е с какво поведението на този родител или неговите действия засягат интересите на детето. Ако интересите на детето са застрашени сериозно, неговото физическо, психическо здраве, неговото морално израстване и всъщност и живота му, то съда преценява. Ако има такива тежки нарушения, които застрашават живота, здравето, психиката на детето, неговото израстване, Много трудно доказуемо обаче подобно нещо. Трудно можеш да докажеш, че един родител с действията си всъщност иска да навреди на собственото си дете. Имаме случаи, в които ни пишат, че, например, баща отнема децата, едно или повече от едно деца, отнема ги и не иска да ги даде на майката, тя да ги види. В подобни случаи как преценява съда? Започват дела, разбира се. При подобни случаи обикновено започват дела, обикновено се търси защита от органите за закрила на детето, дирекциите за социално подпомагане, но най-сигурната защита е пред съда, защото съдът, когато постанови едно решение, той решава кардинално въпроса как
какви да бъдат отношенията за бъдеще между тези двама родители, между които има спор за това дете. През цялото това време обаче, докато се намеси Агенцията за социално подпомагане, децата продължават да живеят при единия родител, който отказва на другия да ги вижда. Законът, нашият семейен кодекс позволява, когато интересите на детето са засегнати сериозно, съдът по най-бързия начин да постанови при временни мерки и да настани детето при единия родител, при другия родител или извън това семейство, ако поведението и на двамата родители е окуримо и засягат интереса на децата. В случая, в който знаем къде се намира единия родител и детето, в случаите, в които обаче родителя се укрива заедно с детето, можем ли да говорим за отвличане? Ами, разбира се, след като детето е в неизвестност и не се знае кога, къде, при кого, кой се грижи за него, яде ли, не яде ли. Има ли подобни случаи във вашата практика? Ами, да, но повече са случаите при домашно насилие. Това са редки случаи, когато детето се отвлича. И то всъщност не може да се говори за отвличане, защото родителят го взема, води го със себе си някъде на екскурзия, имам скоро такъв случай, след който се връща, а майката през това време си мисли, че детето е отвлечено, а всъщност не се оказва. Как се решава подобен казус? Ами при нас казуса се реши с разбирателство между двамата родители, обещаха си за в бъдеще. Пак те са имали брак, нали така? Да. Как е било изведено детето без разрешение от другия родител? Значи предварително майката беше дала генерално разрешение другия родител да извежда и двете деца да ги води със себе си на екскурзии и на почивки в чужбина. В такъв случай малко неоснователно да твърди, че има отвличане. Предполагам, значи, но както казвате, те са се разбрали. Става въпрос, че в момента детето отива примерно на свиждане при бащата за събота и неделя, както обикновено те преспиват при бащата, при мен в този случай беше така. И след това, в един момент, бащата решава да ги заведе до Гърция на топло. Беше през пролетно-зимния сезон. И там са останали два дена да почиват покрай морето и след това се бяха върнали. Как могат да бъдат ограничени родителските права, ако, например, един родител е алкохолик или наркозависим? Значи, алкохолик или наркозависим попада под критерия с какво се засягат интересите на децата. Влияе ли това поведение на родителя като алкохолик или наркозависим върху възпитанието на детето? В случая очевидно да. Но пак по съдебен ред, като се докажат тези обстоятелства, че съпругът или съпругата е наркозависима, че не се грижи за децата, че не я интересуват и така нататък. Или пък, че ги бие, малтретира и създава опасност за именно домашното тях. Насилие, към което явно в България има доста голямо търпение и така да се каже, за съжаление, традиции в това. Колко трудно е да бъде доказано, че едно дете е подложено на домашно насилие? И всъщност, какви свидетели са нужни, за да се докаже това? Значи, закона за защита при домашно насилие е малко по-либерален и дава възможност да се ползват като доказателство и само декларация, направена от единия родител, в която описва какво се е случило в семейството. Тази декларация е достатъчна за съда, за да вземе веднага някакви мерки и да издаде заповед за защита. Какво показва вашата практика? В колко от случаите само с една декларация сте успели да ограничите правата на един родител? Ами, за сега аз имам само няколко такива дела в нито един от случаите, но без декларацията не може да се започне производство. Тя е най-малкото и но достатъчно условие, за да се започне процедура. Явно, че доказването е трудно, въпреки либералния закон и въпреки попълването на декларация. Зависи и от погледа на съдията. Има съдии, които са по-прецизни, не искат да нарушат правата нито на единия, нито на другия родител и затова изискват и, според мен, понякога и излишни доказателства. Случвало ли се да има злоупотреби, т.е. единия родител да излъже, че другия бие детето, за да може да го вземе при себе си? Не съм имал такъв казус. Най-вероятно, ако сте защитавали едната страна, трудно ще признаете. В разводния процес винаги едната страна се опитва да посочи факти, които даже и да не съществуват, са в интерес на другата страна, с оглед на определение на вината за развода. А знаете, че вината води след себе си и неблагоприятни последици за виновния. Разноски по делото и темп. Определена на таксата за изплащане на издръжки, как се осъществява в България? Тъй като много често ставаме свидетели на това, как един родител, който има солидни доходи, всъщност на месец трябва да плаща само 50 или 100 лева издръжка. Значи, нашия закон не поставя ограничение за размера на издръжката. Поставя само минимум.
Който, закон е прекрасен, е за въпросът е защо винаги се определя минимума за издръжка. Значи, или поне голяма част от случая. Съдът определя издръжката за някое дете, като съблюдава първо интересите на детето. Каква сума е необходима за нормалната издръжка на това дете? Без екстри, без лечение и така нататък. Защото ако детето има изключителни нужди и съда постановява вече размер, който да покрие тези изключителни негови нужди. Примерно за лечение, за нещо друго. И съпругът има възможност да даде тази издръжка. Но по принцип минимума е една четвърт от минималната работна заплата, поне за сега. Като няма сума, горна граница. Най-голямата сума коя е, която вие всъщност е... Ами 150-160 лева по развод, при развод по исков ред. А по развод по взаимно съгласие бащите дават и по 300 и по 400 и отделно вече дават и по друг начин до каква спонсорират възраст семейството. Да, това е ясно, че се разбира. До навършване по принцип на пълнолетие или до 20 годишна възраст, ако детето учи в средно училище и до 25 години, ако учи в висше училище. Можем ли да заведем дело с задна дата, ако един родител отказва дълго време и да речем последните 10 години не е изплащал издръжка? Значи с задна дата дело не може да се заведе. Делото се завежда за бъдеще винаги, но претенциите за издръжка могат, законът позволява да бъдат в срок до една година. Тъй като човек би следвал да брани интересите си, а след като майката или бащата не е търсил издръжката в продължение на 10 години, очевидно той не е имал нужда от тях. И неговите възможности са били такива, че да не търси и до къде стига родител. Съда в желанието си всъщност детето да получи максимална сума за издръжка, имайки предвид, че много от хората не се осигуряват на реалните пари, които взимат. Възможно е повечето дори да укриват доходи. От какво се интересува съда? Съдът се интересува от материалното състояние на родителите. Което с какво което се доказва? С документи, ако има, ако е по трудово правоотношение. С справка за какви фирми притежава този човек, какви движими имоти, недвижими имоти. Включително и с свидетелски показания, които могат да посочат как живее този човек и дали има възможност да дава някаква, каква издръжка може да даде без особени затруднения, но която издръжка съдът винаги преценява да е в унисон с нуждите на детето. Най-краткият развод колко време отнема и най-дългият? Най-краткият развод отнема 15 минути по взаимно съгласие. Най-много за с оглед на деловодната работа, която трябва да се свърши. Най-дългия колко може да продължи? Най-дългия никой не може да каже колко, защото ако се почне и делба на имуществото, може да продължи и години. Много ви благодаря за този разговор. Беше много полезен за нас. Социални работници и полицай в Гоце Делчев спасиха 2-годишно дете, което било душено от майка си. 19-годишната майка е задържана, детето е настанено в дом. Вижте повече в репортажа на Ирина Жерева. Възмутени съседи подават сигнал в полицията за побой над малко дете. На място полицаите попадат на видимо пияна жена и малко момиченце с червени следи по шията. Прибират майката в полицията, а детето предават на социални работници. Майката живеела заедно с сестра си при мъж от село Баничан. Детето било бито често. Майка му убиеше постоянно пияна. Това се случва в месеца 2-3 пъти. Как го бие с шамари по главата, по дупито. И двете жени пиели редовно, разказват живеещите в селото. Да, наистина алкохолички са и знам един случай. Магазина, дето е по-надолу. Там се бяха събрали, мисля, че беше 2 часа през нощта. И хората, които живеят около магазина, са чули как детето плаче. То е било облечено само по памперс, без никакви дрехи. Гордо от това знам. След поредния запой, майката прави опит да удуши 2-годишната си дъщеричка, а лелята пък се опитва да набие мъжа, при когото живеят. Той ги гони на улицата. Разказва, че жените са израснали в дом за изоставени, работили като проститутки. Приел ги в дома си, защото имал интимни отношения с лелята. Забележка им правя постоянно. Да не пипат детето, да не го закачат. Да го бият. Обаче така се получава. И двете пият постоянно. Двете са, знаете, в понеделник и петък са на пазара. В момента детето е вън от опасност, казват от дирекция социално подпомагане в Гоце Делчев. Детето е настанено в социален дом, в институция.
Още не се знае за какъв период от време ще върна филиално там. За 2-годишното момиченце се търсят приемни родители. За Код Криминално, Ирина Жерева. Поредна кръч се хвърли под влак. Мотивите след минути в Код Криминално. Двама загинали след поредната тежка катастрофа. Жестокият сблъсък стана на пътя Русе-Штръклево. Инцидентът е станал на няколко километра от разклона от Русе за Штръклево. Колата, в която са пътували пияният 42-годишен шофьор и още петима души, се е движила с висока скорост. Внезапно водачът загубва управление и въпреки близо 40-метровия спирачен път се забива в край пътно дърво. От удара дървото се пречупва на две и пада върху тавана на автомобила. Двама от пътниците са изхвърчали навън, а останалите са заклещени вътре. На мястото на инцидента веднага са пристигнали екипи на полицията и спешна помощ, но за да освободят хората от колата се наложило да се намеси пожарната. Шестимата пострадали веднага са откарани в Русенската болница. От двамата, които бяха най-тежко пострадали, един е починал с тежка черепно-мозъчна травма, другия е опериран и в момента е в относително стабилно състояние. От другите двама, които бяха с тежки фрактури на крайниците, един е също се е влошил, изпаднал е в шок и също е починал. Петият пътник е имал късмет и се е отървал с леки наранявания. След преглед и изследвания е бил освободен. Не така обаче стоят нещата с шофьорът на колата. Шофьора, който на пръв поглед е изглеждал относително стабилен и почти без липса на външни контузии, се е оказал с чупен таз и в момента също е в интензивно отделение. При проверката, направена на шофьора за алкохол, полицейският дрегер е отчел 1,2 промила. По случай е образувано досъдебно производство. За Код Криминално, Емил Димитров. Втори човек се хвърли под влак в рамките на 10 дни във Враца. Снощи бързият влак за лом прегази жена. Преди 10 дни под същия влак намери смъртта си млад мъж. Полицията разследва инцидентите. Съмненията са, че в двата случая става въпрос за самоубийство. Малко след като потегля от гара Враца, бързият влак от София за лом внезапно спира. Вижте повече. Малко след като потегля от гара Враца, бързият влак за лом внезапно спира. Пътниците са в неведение. Тръгнахме от гарата и тъмън тръгна и спря. Само дойде кондуктор и каза, че минимум час и половина. Ще трябва да чакаме. На мястото на инцидента веднага пристига разследваща група. Установено е, че прегазената жена е на видима възраст между 30 и 35 години. Все още не е установена самоличността и защото тялото е разчленено до неузнаваемост. Била е облечена в спортен екип и не е носила в себе си лични документи. Загнала под влака. Казаха, че един крак е долен, намерен, пък главата отпред е залепен за локомотива това. По неофициални данни, жертвата сама е застанала на линията в последния момент, поради което инцидентът не е могъл да бъде избегнат. На 3 октомври същият влак прегази 23-годишен младеж. Той също изкочил пред локомотива от нищото и започнал да маха с ръце. Пак със същия влак, пак пътувах, пак така също. Само, че беше пък мъж. Машинистът не е виновен всеки случай, защото не знам ли какво да кажа. Това е втори случай, това е влак, минава, тежка машина, чува се отдалече. И сега основната версия на разследващите е самоубийство. Най-вероятно става дума за тежки семейни или личностни проблеми, с които приживе сложилите край на дните си по толкова зловещ начин не са могли да се справят. По последни данни, безработицата в Северозападна България надхвърли 18%. Но явно хората им пришнало живота нещо. Самия живот е кара хората просто да се самоубият. След час и половина престой на мястото на инцидента, бързият влак потегли за лом. За Код Криминално от Враца, Маргарита Стефанова. Писмата си до нас изпращайте на електронния ни адрес kodkriminalno@btv.bg. Можете да ни намерите и във Facebook. От екипа ни спокойна нощ.